Добро утро на всички. Часа е 8 часа. Вече багажа ми е оправен за лагера. Отивам да свърша малко работи из Пловдив и потеглям към 10-10:30 най-късно. Тръгвам от Пловдив да мога да фана втората тренировка от лагера. Качихме се вече в колата. Ето, багажа е натоварен. Сега тръгвам да зареда гориво първо, защото почти нямам. И отивам да се свърша малко работи и заминавам. Колата вече е заредена, може да сме спокойни, че имаме гориво и да не се притесняваме. И ето още една от задачките е готова. Взех си хранителните добавки от Nutrilave. За тях имам промокод Стойков 10, ще оставя линк към него. Който иска може да провери, да види какво има, ако му харесва нещо да си поръча. Вече тръгваме за Белмекен и само дано пътя да е хубав, да няма някакви проблеми по пътя, че доколкото разбрах от Бад Валю, цяла вечер е валяло сняг. Супер много е било натрупало и само да се моля да е добре пътя. Взел съм си верига за всеки случай. Сега докато пътувам и много се чуда, си мисля нещо. Тръгнах сутринта, като се качих на кантара към 7:30, нещо от този сорт. Се качих на кантара и бях 87 кг. И много се чуда сега след самия лагер колко килограма ще се върна, защото се тренира от понеделник до събота дворазово. Сутринта за загрявка се започва с 5 км, после правиш 2 часа тренировка. От 12 часа ти е обяда, почиваш си и от 4 часа пак втората тренировка и тя горе-долу от 2 часа и малко. И самите рундове са много дълги, защото там в момента боксерите, които са се качили, ще изграждат база. Рундовете били около 4-5 минути. Вече сме в Пазарджик, сега караме тук да може да излезем от града и се запътваме към Белово и оттам към Юндола. Сега приближаваме, имаме горе-долу около 5-6 км до Белово и там на центъра трябва да има някаква отбивка и се качваш нагоре вече към Белмекен и там до Белмекен горе-долу било около 25 км и наистина много се надявам просто да няма сняг, да няма някакви проблеми по пътя. Вече почина да излиза лед. Остават около 35 км. Направо ма притеснява какво ще е нагоре. За сега пътя все още е бая добре. Навсякъде са нахвърляли сол и пясък и може да се кара сравнително бързо с 50-60 км. Колата ни поднася, няма никакъв проблем. Ама има бая лед, някакви бая лошо карат, направо си като пътя. Остават значи вече горе-долу около 10 км да се кача. Пътя е ужасен, направо едва се карам. В крайна сметка накрая се наложи да сложа от тия жълтите вериги деца за зимата. Стават още около 9-10 км и почти съм горе. Вече сме под 10 км, ни остана. Снега е бая сериозен. Ама сега, откакто ги служих тия пластмасовите вериги, колата се държи бая по-стабилно и си карам добре. Ни поднася, нямам някакви притеснения вече. И така. Ще не знам, ама много се вълнувам за този лагер. Особено, че има момчета, където са на световно ниво, ще тренирам редом с тях. И направо вече нямам търпение да стане 4 часа и да отида да направя тренировки с тях, да видя как тренират те, какво правят и да си ги вкарам някакви работи от лагера в моите тренировки, които да ми помогнат. Накрая стана това, което ни трябваше да стане. Заваля сняг, то се вижда, веригите ми се скъсаха и затънах. И накрая колата затъна, бях ей там, сега съм тука.
Направо не знам какво да правя. Сега звъннах на бат Валю. Му казах да звъни там на някой, да дойде тук да изчисти пътя, вериги някакви хубави да ми даде ли, не знам. Ще видим какво ще стане. Вече сигурно от 1 час чакам някой да дойде. Ама нещо ще си остана с чакането. Ще дойдох сега едни хора и изкараха ма. Тук до някаква хижа Христо Смирненски ми оставих колата и пратиха някакъв човек, му звъннаха да дойде да ме прибере, да ми вземе багажите и да ме качи горе на Белмекен. И така, като гледам, най-вероятно сигурно ще изтърва тренировката, защото в момента е 3:30, има половин час до тренировката. И така. Качихме се живи и здрави, оставих си колата на една хижа, защото нямаше как просто по никакъв начин да се кача догоре с колата. И дойдоха от базата да ме вземат. Взех си багаж, работи и точно 10-15 минути преди тренировката пристигнах, само набързо фърлих всичко, оправих се и отидах да тренирам. Тренировката беше адски трудна и изморителна. Направо до краен предел ме измори. Ще гледам следващите дни, като качвам клипчета, да качвам какво тренирам и какво правим, лапи и глупости. Сега в момента си оправих багажа, наредих си го тук в гардероба. Стаята цялата ще е за мен, няма да я деля с никой, поне за момента. Изкъпах се, сега ще се оправям и ще ходя да вечерям. И евентуално ще снимам каква е вечерята. И така. Върнах се от ресторанта, ама нещо не съм доволен. Имаше някаква трошия за вечеря, някакво супер малко е така, като за предястия. И после някакво руло Стефани, някакви 3 парчета с малко ориз. И това ти е вечерята. Сутрин закуската имаш 2 варени яйца и на обяд някакви супички ядеш. И нещата няма да са добре, ще се върна поне 4-5 кг сигурно отдолу. Горе-долу се тренира около 5 часа на ден. Спиш, тренираш и общо взето е това.